сложих им гранулки от нашите. Смила риба, вкус риба. Тук има още доста котенца. Аз току-що им ги сложих точно тръгнах, ама викам я да им се порадвам как клепат. Видях, че дойдоха две от котата. Тук са доста повече от две. Сипал съм им на три места, я и там има. Нищо се отбери. Много се радвам да ги нахрана. Те тук и други хора ги хранат. И аз им слагам от време на време. Бездомни котенци. Между другото, ще качвам, просто ми хрумна оня ден, дано да има полза от тази идея, защото аз постоянно храна така, ще взема да качвам повече видеа и ако някой си хареса което идея от котетата, които съм снимал е така докато ги храна, бездомните котета става дума, може да ми се включи налично да ми пише, да ми даде линк към видеото, в което си е харесал някой от котите, да ми каже кое, нали, ще ми опише там цвета и аз ще се опитам да му го хвана. В Пловдив сме, някои са много социални, мога лесно да ги хвана, други много трудно, но ще се опитам при всички случаи, така че ако си харесате някоя котенце, сега аз лично бих избрал възможно най- така не впечатлителното. Грозно няма да кажа, защото грозни животинки няма, всичките са прекрасни. Но аз бих избрал, ако съм, нали, на мястото на някои от зрителите, така да се каже, моята логика е такава, защото мен идеята ми е да спаса животинка. Никой котен не съм го взел е така да му се радвам, нали, искам да си имам котен, аз ничи не искам. Искам и много им се радвам, обаче целта ми е да ги спаса, защото на улицата загиват всичките. Така че бих си избрал, възможно, това коте, което най-малко вероятност някой да го хареса. А, идва още едно. Така че, това е моята лойка, дано да се съгласят и други хора с нея. Тук има минувачи. Еди, мацо. Трябва да се махне, защото им преча. Но така пак няма да има шанс някой да бъде харесано. Но вие ги видяхте. Ето сега това ще опитам да го снимам малко по-близко. Он тигърче. Прекрасно е. Ой, колко хубаво котен. Вижте какво лице има Пловко. Така, ако си харесате някой от котенцата, които храня и които съм заснел, пишете ми. И аз ще опитам да ви го хвана. Не гарантирам, нали, със сигурност, но ще се опитам. Мога да гарантирам, само че ще се опитам. Дано да има успех това начинание. Споделяйте видеото, за да стигне до повече хора. Споделяйте го на стените си, всеки има по няколко стотин приятели. Предполагам, че ако споделяте по-активно, ще стигне до доста хора и все някой коте ще бъде така евакуирано от улицата. Защото ви казвам, имам дългогодишни наблюдения, загиват всичките. Никой от тези котенца сега, вижте колко са хубавки, няма да доживее до старини. Просто няма да му се случи. Поне тия групи котета, които аз съм наблюдавал до ден днешен, в продължение на много време, около 20 години храна котенца, повечето загиват още като малки. Тук там е някой надхвърли една година, много рядко да надхвърли 2 години или 3. И много рядко да изкара по-дълго. Тие, които най-много са приспособили, те успяват, ето на отиде и на третото място, да там са охрана. Това е което искам да кажа, дано някой да се трогне. Поделяйте видеото и дано да стигне до повече хора. Сега ще направя още едно, без да приказвам. И така, дано да някой да има късмет. Много ще съм щастлив. Ами това е, споделяйте, моля.